И здравейте хора, аз съм Дейко БГ и това е вторият ми епизод в PvP България. Не, всъщност това е първи епизод в PvP България. Аз снимах един клип в още един сървър. Много готин, снимах клип на него, но и PvP България не излезе. Adventure PvP или нещо такова с каше. И аз сега ще снимам PvP в PvP България с мой фъра. Той иска Lego 36 и така. Какво? Казвам здравей. Така. Аз съм кожен и взех по-шка сила за бързина. И да знаете, че тук в този сървър има един... Сега ще ви кажа името. Денко, той е Криско някакъв си, той хака, помниш ли го, той се е махнал. Имаш един хак ДМ, не стига, че килаура има и ДМ. Някакъв си Криско, не се ме тая името. Важно е, че съм. Вей. Какъв си... той го видях, че е килаура сега. Хубаво, че беше. Ого. Мъгъ е. Аз помислих, че той е кожен. Какъв той е. Денко, ти къде си, бе? Сега не стана, що ме убиха. Да ти кажа, може съм бил аз, ти без никакви кожени, ти без никакви айтеми ли беше? Е така. Не с... Тогава не съм бил аз. Аз не съм поне. Аз съм там. Така. Аз отивам до моето си холме да се взема полшенки. Че ударят с тия полшенки. Трябва да почна да си правя. Аз имам стъкленец. Инстант хелтки, той това е. Стави отваря на невидимостта. Ние си ги младки, има да няма не виждаш. Ти ли си, ти като вземеш една така отваря и той че излиза не такива звездички или нещо такова ти излиза. Не само на отваря невидимостта, всички отвари. Ай сега ви... И то крип. Какво? Так е по-трудно да те убият. Ого, лендърче, убий го. Забравяйте. Това килаура, бе. Убий го и той. С то Патрик сме тим, дет мине сега, ама аз май го убих него. Елай, ти котенци. Това е панда, чел. То панда ред ме уби. Ми беше тим, той още сме тим, ама... той е забравил. Какво ми с хакери то сървър да ти кажа? Той крос... Според мен и крос е хакер. Че добре ли си, бе? Крос е админа на сървъра, бе, че е къв хакер та гони и тебе. Според мен, Крос е. Да, но ако играем в други. Как ще е хак, бе, че? Той като е админ, той има поверено всичко. Как ще стане админ, па ще спува хак? Стоп. Става панда ред, но в принцип сме тим хора, но... Не трябваше ма кюва, сега... Ще го преживея един кожен сет, не... Какъв ти е канал?
Има ли в дупката ли с момента? Сега отивам. Убих няколко, две коженки и някакви там хора. Имам 76 кила, пък от днеска почнах от преди 3 часа някъде. Само съм на PvP, изхарчих половин чест с по-шкия сили за бързина. И стан хелтки. 751 килс. Fuck you. Той има 751 кила. О, човек, това Криско са го бамнали, ония хака килаурата. Това шиваняка. Са го бамнали. Да го бамват, бе. Мен ми не е изписал. Ява... Ох, това Патрик няма да го бие. Какъв си чест, Стефан? То панда ма ударя, ма му остави на полови сърце. Я, човек, мастър! О, ще убих мастъра! Бегай! Какъв си ти, грозен? Убих мастър PvP-то, бе. Ма ако скачам в дупка, да знам, че трябва да бие и тебе. Ти лут ли си? Човек, аз си отивам в холма, взех едни Fire Protection тройка, един диамантен меч, knockback 1. Убих това и взех някакви айрон. Да, убил съм го, що имам 80. Така било, така. Мъга, холме. Аз имам спаунър, намерен спаунър на Blaze Rod. Така че Blaze Rod мога да съм колкото си искам. Сега, малко труд де, все пак не винаги тия Blaze Rod дават пръчки, но... О, някаква аранка с лесна, така пиши фъра. Ще то кри беге. Това е аранката, бе. Уби ли я? Браво. Ама ти също си айранка, О, Веном! О, човек, убих го! Къде бягаш ти, гроза? Убих още килаура, бе! Горе самата. Това мамут. Майка му да мре. Горе самата. Абе, това е... Гледай ги, бе! Аз направих поне 20 кила. Ява, убих да мастер PvP, това съм аз. Ява, помогни ме, бе, убих го, че съм на малко. Браво. Ява, помогни тук, че тук ударът става. О, пандата те би. Пандата, гледай го тук, панда, бе, за какво ме уби, бе? Това ми се извинява, ама отдявам. Сега искам да се ми върне това. Въй, майко, коста тук е. Къде? Кога го убиха този нещастник? Не, отби ли се? Май да. Аз без пошънка. О, човек, претрепа го, той е без пошънка за сила. О, гъе. Пълен ми инвентар с кожени итемс, някакъв дъма меч, лутинг, едно смай 2, не зле.